Електрическите автомобили все повече навлизат по нашите пътища. И въпреки значителните им предимства, все още има хора, които се съмняват или пък имат резерви по отношение на този вид транспорт. И особено често срещани притеснения относно инфраструктурата за зареждане на електромобилите и необходимото време. Но през последните години България реално е насочила усилия към подобрение на зарядната инфраструктура. Това включва различни инициативи и мерки, които имат за цел да насърчат използването на електрически превозни средства и да подкрепят прехода към по-екологичен транспорт. Инсталират се все повече зарядни станции в стратегически локации, в по-големите градове, на автомагистрали и ключови транспортни възли. Официално вече има над 1000 обществено достъпни зарядни станции за електромобили. Освен това се инсталират все повече бързо зареждащи се станции, които пестят от времето на потребителите. А чрез партньорства между обществени институции, частни компании и неправителствени организации се изграждат зарядни станции на обществени места, като паркинги, молове, големи супермаркети, хотели и доработни места, които да улеснят ежедневието на потребителите. Има и различни приложения, които предоставят в реално време информация за местоположението на зарядната станция, цената на зареждане, предоставят и възможност да се направи предварителна резервация. Мрежата от зарядни станции за електромобили се разраства бързо. Немалка заслуга за това имат и общинските администрации. Такъв е и примера с проекта Черноморска електромобилност, в рамките на който са изградени общински зарядни станции в 6 града, разположени по българското крайбрежие, с цел насърчаване на туризма с електромобили. Електромобилите не са просто превозни средства. Те представляват иновативна и променяща се част от бъдещето на транспорта и обществото ни.